млади и компетентни с хората, които са това, което знаят, това, което са преминали, къде са започнали. Това нещо е силно вълнуващо и изпиращо за мен като начинаещ и човек, който се занимава това бъдеще. И много интересно, много различно, защото не съм имал допир с мобилната индустрия, която е основно за гейми. Въобще и мащабите на самото студио са доста по-различни, което как се представя за гейми. Всичко е супер креативно и предразполага хората, които работят тук, да могат да се пропуснат, да могат и да работят, защото работата на учителите са нещо, което общо създават нещо уникално и 3D стават много по-специално. Работната среда, както и сега на лекцията, начина на информация и способността на хората колко бързо могат да реагират. И имам по-добра представа за това как колегите, да ги наречем, работят и как аз би се представил бъдеще. Което мога да кажа като най-пресен пример е, че тук ще имахме лекция по левел дизайн, ние имаме да правим левел дизайн за нашите си игри и нашите проекти, така че чутото там може най-спокойно да го приложим в работа на нашите проекти. Ще ми помогне, защото разбрах толкова повече за самия начин, по който процесите и това е като допълнение към всичко, което до момента сте показали в парк. Така че със сигурност отгражда. Работи здраво, за да разбърнеш мишниците. Той ще бъде относно това, че когато трябва да се работи за мобилната индустрия, трябва да мислиш малко по-различно в аспекта на това, че тук се произвеждат игри, които са без край. Фактически трябва да продължават и да се ползват като сервис, а не като продукт.